Здравейте, аз съм Скара, сега ще видите как ще играем с Пират Пиратов. Абонирайте се за моя канал Пират Пиратов. Там ще снимам много клипове на GTA San Andreas Multiplayer. Абонирайте се. Днес снимам с моя приятел Скрас на Майнкрафт, защото той много настояваше. По принцип аз не играя много Майнкрафт, само играя GTA San Andreas Multiplayer, но той играе само Майнкрафт. GTA San Andreas Multiplayer не играе, защото няма компютър. Добре, айде сега да играем. Така. Сега, ти какво ще си правиш? Нали викаш ресторант с туалетна? Отива да си правиш туалетната. Добре, айде да направим двамата ресторант. Добре. Да бъде малък все пак. Добре, ама до къщата ли ще го правим? Аре, какво правиш? Аз имам при тебе и ти бягаш от нея. Пуста, братче. Лъка, Айде, хванахта. Пуста. Чакай малко, сега ще играем на криеницата. Добре, ще играем на криеница. Айде, ама не те бягай да лечеш от тук. Тук може да направим ресторанта. Добре. Мама настигни. Добре. Аз съм близо до къщата, така че. Ето това. И как го намери? Ари, дай напред да правим тъпия ресторант. Не е тъп, защото сега какво купче? Де знам. Нещо дървено, нещо механа да направим. Аз го направя. Добре, напред дървено, защото ще е механа. Сега как да направим ресторанта? Обикновено като къща как? Аре, по-бързо аре, ака. Ти къде почна да го строиш, бе? Тук почна. Всеки сега как ще го направя. Така, добре. И пак казвам, абонирайте се за моя канал. Имам всеки ден на GTA San Andreas Multiplayer. Там е много яко, долу ще поставим на IP и всичко. Аз много хубаво дрифтя, моля абонирайте се за канала ми Пират Пират. Сега играя, пак го повтарям, сега играя заради моя приятел, защото той ме накара. Аз не играя. Имаме на телефона Майнкрафт, но не играя. Защото аз като се прибера от Даскало, играя само на GTA San Andreas Multiplayer на компа. И някой ден може да снимам на някой дрифт, да ви покажа как дрифтя. Да мога да ви хареса. Защото няма сигурно. Ти много хубаво дрифтиш. Нали? Да. Ето моят приятел ще ви каже. Той също играе GTA San Andreas Multiplayer, защото ще го науча да играе GTA San Andreas Multiplayer, защото другият след няколко дена ще го купуват комп. Да. Ще играе. Неговия канал, моля да се абонирате с Красна на Ю. Да. Аз имам 4 абоната. Или може пак с Пират. Какво ще кажа да ти викам Пирати? Сега ще ти викаме Пирати. Как? Какво да кажа още? Там в GTA San Andreas Multiplayer има много хубави неща. Има турнири.
няма да ви казвам цените. Вие като си изтеглите GTA San Andreas Multiplayer, като напишете на кой на SMS, ще разберете всичко. Добре. Аз съм фен на GTA San Andreas Multiplayer, Скрас, моят приятел, е фен на Minecraft. Да. Аз сега за първ път снимам клип на Minecraft. Така че, може и по-нататък, нали, като си изтегли аз програмата, може да снимам един-два клипа на Minecraft, но не ме влече Minecraft. Друг може да кажем, почу сме... Това е за днес този Да, и чао, това беше всичко от нас за днес. Да, добре, ще видите После още по-хубаво. на следващия клип ще видите вече ще е готов ресторантът. И добре, чао хора, абонирайте се повечето за мен.